Ако мислите, че всички деца реагират еднакво на първият учебен ден, то грешите. Овенът вече е подготвил стратегия за завладяване на класната стая. Телецът мисли само за закуската, а рибите не са се събудили все още. Гледайте до край, за да разберете как реагира всяка една зодия, когато чуе магическото изречение "Утре е първият учебен ден". Как реагират зодиите на изречението "Лягай се, че утре е първият учебен ден"? Остани до края на видеото, за да ми напишеш долу в коментар каква зодия си и дали всичко това, което видя, е вярно. Нека да започваме. Овен. Как така утре е първият учебен ден? Не съм готов, не съм си нагласил раницата и няма да ставам в 7 часа, ясно ли? Въобще не съм подготвен. Телец. Ами добре, ще ходим, ама какво да си подготвя за ядене? Аз не съм си купил нищо, имам тук само едни бисквити. Плюс това, ако няма вкусна закуска преди училище, няма смисъл въобще да тръгвам. Близнаци. Супер, утре ще видя всички. А дали ще има нов съученик? И къде ще седна? А имаме ли и домашно, което забравих да напиша през ваканцията? Рак. Ама лятото свърши ли? Аз не съм готов да се разделя със свободата си. Толкова ми е хубаво в къщи, да си спа до когато искам, да стана да закуся. Толкова си обичам играчките и целият уют в къщи. Лъв. Най-накрая подиумът ми е готов. Класната стая ме зове. Само трябва да избера кой тоалет ще ме донесе най-много аплодисменти. Дева. Така, имам учебници, подредени по предмети. Всички папки съм си нагласила. Трябва да се сложат тетрадките във всяка една папка. Но още не съм си написала и графика. Така, това е скицник за рисуване. За тази седмица резервни химикали мисля, че трябва да си наглася още няколко. Везни. Трябва да си наглася раницата. Обаче с тази раница дали е добре, дали няма да ми е малка. Не знам, ще пробвам с тази. Трябва да сложа няколко химикала. Обаче тук имам 4 химикала. Кой е по-стилен, този или този да сложа? Тези са много шарени, може би този. Не знам. Този е много детски, но пък ми харесва, защо да не си го сложа. Ами не знам, ще ги взема всичките. Трябва да си сложа и някакъв гланц да имам. Кой да избера? Може би този ми отива повече. Ма той пък е много безцветен. Този ще си сложа. Не, той е много тъмен. Не знам. После ще реша, ще сложа тези два коректора. Не, розовия ще взема. Или синия. Синия ли да взема или розовия да взема? Скорпион. Всички ще се радват да се видим, но аз вече знам тайните им. И ще ги използвам в точния момент. Точно когато ме засегне някой, така ще им кажа всичко в очите, че им е бедна фантазията. Стрелец. Училище? Добре. Ама защо в класна стая? Дайте да направим уроците в планината или на плажа. И за какво ме е раница, като мога да си ги сложа работите в една папка и пак да си отида на училище като всички останали. Защо трябва да съм като всички останали? Козирог. Добре. Аз съм готов. Всъщност съм преговорил материала за целия първи срок, така че нямам никакви притеснения, нямам време за губене, така че нека да започваме и да се учим. Водолей. Аз мисля да изобретя нов начин за учене, без учебници. Искам всичко да е модерно, с виртуална реалност и роботи, които да ходят вместо мен. Риби. Училище. Сигурно ще е толкова красиво, може би като в приказка. Само да не ме събудят твърде рано. Видяхте ли се някъде? Кажете ми долу в коментарите каква е вашата зодия и как реагирате на първият учебен ден.
А ако видеото ви е било забавно, абонирайте се за канала ни, ударете камбанката и го споделете с приятели, за да видим коя зодия е най-силно представена в нашата компания. До следващото видео и помнете, учебната година може да започва, но забавлението тук тепърва предстои.